Арт Ефир. Сега ми е много приятно да посрещна в студиото писателя Весел Цанков, наш колега. Здравейте, добре дошли. Здравей, Невена. Но ти ще си позволя да си говорим, защото сме колеги. Сме колеги, да. И сега ще си говорим, както казах на слушателите, за спасяването на африканските диаманти. Твоя дебютен роман за деца. Вече ти имаше възможността да се срещна с твоите най-малки читатели по време на пролетния базар на книгата. Да, това беше много интересна среща. Аз бях целия ден на 1 юни. Имаше ли, много въпроси към теб от децата? Въпроси относно много не, диамантите. Обаче доста интересни неща научих, между другото. Да, какви? Значи, първото, това е сблъсъка на една българска книга, не само детска, но хайде сега да говорим за детските книги, сблъсъка на една българска книга с читателите. За съжаление, конкуренцията на вносните книги е страхотна и е смазваща, защото те идват тук при нас с една изградена репутация. Те вече са бестселъри, те затова са преведени. За тях са похарчени огромни пари за реклама и продължават да се харчат. И те просто са обречени на успех, докато една българска книга тръгва с едни голи гърди напред. И трябва да доказва, че не е по-лоша от тези така прехвалени книги, които сами по себе си са много хубави, но са като Голиат, с който трябва човек да се сражава. И аз като бях на щанда, просто с всяко едно дете си говорих, обяснявах за какво става дума в книгата и виждах как децата изведнъж им става интересно. Изведнъж забелязват книгата. Но ако аз не бях на щанда, просто нямаше да я забележат, защото виждат, че името на автора е българско и продължават да търсят това, което те знаят. А те знаят всички Хари тези. Потър, Между другото, като казах Хари Потър, издателите ми казаха, понеже те издават и Хари Потър. Твоето издателство е издателя на Хари Потър за България. Казаха, че на 1 юни, когато съм бил там, са продали доста повече от моя роман, отколкото от Хари Потър. Но това е било всяка книга се обяснява, че става за четене и така. И детето се престрашава да си я купи. Да, ето това е, което ти казваш, е наистина много важно. Автора да се срещне с автора децата. Да се срещне, за да може така да го открият, защото това е едно огромно море от книги. При това повечето заглавия са много лъскави и са доказани. И за да можеш да изплуваш в това море, някак си трябва да успееш да се срещнеш с читателите, за да те забележат и да разберат, че това, което им предлага, става за четене. А твоята книга е много увлекателна, особено за децата, предполагам, но и за възрастните. Те и възрастните, понеже децата четат по-бавно и до сега много малко отзиви имам от деца за книгата, но доста възрастни са я прочели, те четат по-бързо и всички адски са се забавлявали. Твоята книга, Веско, е като една компютърна игра, в която децата участват активно. Значи аз съм израсъл с всички тези приключенски романи, с които ние сме израсли, Жул Верн, индианските истории, но сега времето е по-различно. На мен ми се искаше нещо такова да напиша, но времето е по-различно, много по-динамично. И точно съм се опитал да напиша нещо така, Жул Верн в 21 век или пък Майя Рид в 21 век. Една приключенска история, която обаче се развива устремно, като в клип. Децата гледат твърде много клипове и ако нещо се точи и е мудно, предполагам, че няма да ги грабне. Затова съм се старал да има динамика, да има екшън, да има много смешки. Аз мисля, че книга без смешки не е добре. И така, освен това има и едно предизвикателство някъде, примерно по средата на книгата, където там героите търсят едно съкровище и в един момент всички улики вече са известни и аз казвам на читателя, ето, ти знаеш всичко, което знаят и героите, опитай се да откриеш съкровището преди тях. И след това вече се разкриват нещата, но читателя има възможност малко да помисли, малко да порови в интернет, понеже трябва да се потърси информация и с нея да се разкрият нещата. Да кажем само за твоя герой, едно 11 годишно момче, което
така започва да работи за един специален отдел, едно момченце, което говори с животните. Всъщност всичко се върти около него. Значи то звучи много фантастично. Аз много се чудех как точно да композирам героя, за да бъде едновременно интересен, но и едновременно близък на децата. Защото според мен на децата им е интересно, пък и на възрастните според мен е така, им е интересно да видят себе си в героя. Независимо, може да е Батман, може да е Супермен, но пак да видят по някакъв начин себе си в него. И затова този герой, това е едно 11 годишно момче, което има дарбата да е полиглот. Много добре му вървят езиците. Много езици говори това момченце. Той има хора, които, много им се отдават езиците, но това момче е вече така малко е хиперболизирано, че говори езика на животните. Но от друга страна, той е съвсем обикновено дете, което живее с баба си и дядо си в голям български град. Родителите му работят в чужбина, ходи на училище, има своите проблеми, има своите интереси и мисля, че е едно много обикновено дете. И така, сега ще стигнем до най-важния въпрос за диамантите, но преди това, защо Африка избра за така мястото, където се случва романа? Защото аз съм така еко-настроен и се опитвам да мисля зелено и ми се струва, че Африка е едно от малкото места, които предполагат в много чист вид това екологично мислене. От една страна там има страхотна природа, която до голяма степен е запазена в див вид. От друга страна намесата на човека е ужасяваща, особено в тези диамантени мини, в които се добиват тези диаманти. И пък и екзотика. Африка е синоним на екзотика. И така, понеже имаше маймуни, те са африкански. Тези маймуни се появяват на всяка една от главите. Те са като илюстрация, иначе са главни герои в историята. Момчето заедно с две маймуни отива в Африка да търси това съкровище, тези диаманти. И накрая да завършим с това, с диамантите. Успяват ли? Да, намират ги, но има много перипетии. Много перипети и много скъпи диаманти се оказват. Това като всички диаманти, може би. Това е така, черешката на тортата, това е блясъка в окото. Иначе важна е историята, която е много човешка и в която съм се постарал да има не само смешки, не само приключения. Това е една лятна история, лека за ваканцията, но освен това ми се щеше вътре да има по-малко за приятелството, за насилието, за жестокостта, ако щете, за смъртта, за предателството. Всичко това мисля, че така по-малко съм успял да го пъхна вътре. Благодаря ти за това гостуване в Артефир. Успех наистина на тази книга и много ме зарадва това, което каза, че в този ден, когато ти си раздавал фотографии по време на пролетния базар на книгата, тази книга се купувала повече от Хари Потър. Но Джоан Ролингс да е спокойна, защото в другите дни не е така. Благодаря. Писателя Весел Цанков в студиото на Артефир говорихме за дебютния му роман за деца "Спасяването на африканските диаманти".